живота е сън, да успея и ни да ставам. След изминалата юбилейна изключително успешна година за група Остава, момчетата продължават да ни радват с нова продукция. Видеоклипът към песента им Клише вече факт. Идеята и видеото са дело на режисера Ясен Григоров. В това видео, което видяхте, уважаеми зрители, са използвани лични кадри от семейните ленти на родителите на Ясен. Повече за песента и видеото ще ни разкаже сега китариста и вокалист на групата Георги Георгиев. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Разкажете ни сега повече за тази песен Клише. Защо Клише? Еми, Клише е песен от последния албум Кислород, с който, както каза, имахме юбилей и турне изминалата година. Тъй като сме пуснали много малко песни от албума ни, продължаваме да промотираме сингли от него. Сега се здобива вече с видеоклип. Да, и Клише е една от тези песни, която е, да кажем така, по-бърза, динамична, леко по-алтернативна като музикален стил, леко по-инди. И ще пуснем още няколко песни от албума, надявам се, до края на годината. Ние много се харесваме. Какво означава американски инди-рок, това, което чуваме в тази песен? Еми, инди е много общо понятие, вече е толкова широко. В смисъл, това идва от индепендент, нали? Така да се каже, независима музика, на някакво съчетание от няколко стила. Но вече добавката в рок е, значи, че има малко китари. Или повече, разбира се, това вече зависи. И така, такива примери за американски мога да кажа, така, защото е по-семпло, по-продуцирано като парче. Не е прекалено натруфено в музикален аранжимент, не е прекалено пишно. И това е така гонена концепция в това парче и в целия ни албум. Знаем, че Свилен е искал страшно много, е държал в текста да има думата рок-н-рол. Защо? Ами той Свилен, според мен, в доста песни на Остава има думата рок-н-рол и в негови песни. Не знам защо искал да има рок-н-рол. Сигурно... А в песента се пее какво се случва, когато губим контрол и няма рок-н-рол. Какво се случва? Това трябва да питате него. По принцип, когато няма рок-н-рол, не са добре нещата. Аз така мисля. Рок-н-рола е олицетворение на... То не е нещо да трушиш или да само, или как се казва, нещо първично, но олицетворение на някаква емоция, която бих казал, че категорично липсва в последно време в световен план в душите на хората. И може би Свилен това е имал предвид, аз лично така го усещам. Господин Георгиев, кое е най-голямото клише, което Остава иска да разбие? Което иска да разбие? Какво ви идва на ум сега? Например, ви сте се сещам нещо, с което сигурно не е вярно и е доста тъпо, но се сещам за безбройно многото определение за нашата банда, че сме така масирано, че сме прекалено underground и сме така тотално за отбрана публика. Бих искал да бъде разбито това клише. Но пък за публиката подготвяте и специален концерт, акустичен, нали така? Да, утре на 8 март. Ето там най-вероятно ще разбиете клишето, че не сте само за отбрана публика. Не мисля, защото смисъл ние го правим общо взето често. Имаме някакви такива свирения на този ден и на 14 феврари. Утре в един столичен бар в центъра на София. Така акустично правим такъв сет. Трима от бандата. Свиля нас и Дани, нашия барабанист. Става много приятно. Използваме 8 март като под предлог да изсвирим няколко любовни парчета.
А ние мислим, че искате да зарадвате дамите. Ами той, да, е. Това е постефекта. Надявам се. Имаше ли специална селекция, кои парчета точно да изберете? Да... Чакаме от Свилен. Аз. Той трябва да каже какво да има за дамите. Не, не той, но принципно да. Принципно, нали, певеца и той има най... Тежката дума. Мене има най-точния поглед с течение на времето, гледайки хората, той разбира как влияят, най-добре усеща, натрупват се, как песните влияят на хората. Мисля, че това е така наистина. Някъде следващи концерти да очакваме или къде може да ви види вашата публика? Ами, търсим в момента локация за май месец да направим така по-голям концерт, макар и клубен, но в доста по-голямо място. Мислим да е нещо различно от типичните места, от където сме свирили, до това се случи. Иначе подготвяме за лятото вече датик за такова мини-турне. В летни театри имаме няколко резервирани дати. В летен театър Бургас и Русе. Няколко други града ще включим. Във Варна имаме място, където свирим точно на брега на морето. И се надявам това лято да бъде така подредено и силно. Също на остров Света Анастасия сещам сега, че имаме дата за през лято. Общо взето това ще бъде силният период. Почнахме да правим и да мислим и някакви нови песни, да много се случи да имаме след известно време и още един албум. Наистина нямате умора, така както казах още в самото начало. Не, ние няма какво друго да правим, защото сега като сме минали този албум, ние може да изкарваме песни от него, но за нас самите като музиканти... И публиката иска нещо ново, понеже сигурно превъртала много пъти диска кислород. Надявам се, да. Успех ви пожелавам. Благодаря ви много. Много успех.